Ето го Шарко, лежи си. Здрасти, Шарки. Понякога му викам Шарки. Нагалено. Ако се чуете какво е това на ръката ми тук, това ми е татуировка. А чо, лежиш хубаво? Може ли аз да пробвам? Сега се връщаме при... Сега си лежиш коремчето, разбирам. Пак си лежи нещо от тялото му. Отивам за малко при Шарко. Шарко, и ти ли лежиш? Да. Окей. Хора, малко се намокрих. Не ми драме. Ето я и градината на баба и на дядо. Отсреща има пицария, ако се чуете какво е това. Ето и градината на съседката.